Стандартният профилактичен преглед включва общо здравно изследване на пациента, при което лекарят ще го разпита подробно за фамилна обремененост, минали заболявания, за настоящите оплаквания. Ще го направи един обстоен физикален преглед, ще му направи кардиограма, измерване на кръвното налягане, на теглото, на ръста и ще назначи съответните изследвания, които му се полагат за възрастта. Кръвни изследвания или други образни изследвания и ще направи оценка на общото здравно състояние на пациента. Честотата на профилактичните прегледи зависи основно от възрастта на пациентите. За възрастни хора над 18 години обикновено се препоръчва веднъж годишно профилактичен преглед, който включва различен набор от изследвания в зависимост от възрастта. Като, например, за жените от 30 до 50 години веднъж на 2 години се полага ехография на млечните жлези, изследвания на кръв и урина за повечето възрасти с различна периодичност на 5 години или на 2 години, за мъжете над 50 години туморни маркери за простатната жлеза. При децата периодичността на прегледите е различна, пак в зависимост от възрастта. От 0 до 1 година се провеждат ежемесечно, от 1 до 2 години на всеки 3 месеца, от 2 до 7 години на 6 месеца и от 7 до 18 годишна възраст веднъж годишно се полага профилактичен преглед, като при тях също има изследвания на кръв и урина и други консултации в зависимост от възрастта. Редовните профилактични прегледи могат да доведат до ранно откриване на заболявания, които могат да се лекуват по-успешно в ранния етап. Колкото по-рано е открито едно заболяване, толкова по-успешно е неговото лечение. Също така могат да подобрят качеството на живот на пациента, могат да предотвратят появата на инвалидност, да намалят смъртността. Редовните профилактични прегледи могат да бъдат също така полезни и за лекаря, който може да следи здравното състояние на пациента и да предложи навременно лечение и дори превантивни мерки за предотвратяване на някои заболявания. В моята практика досега съм откривала редица заболявания при редовните профилактични прегледи, за които хората дори не са подозирали. Най-често новооткрит диабет, повишено кръвно налягане, сърдечни заболявания, заболявания на простатата при мъжете. Последният случай беше на мъж на 50 години, който за първи път посещава моя кабинет за профилактичен преглед и без да има никакви оплаквания. На кардиограмата, която му направих, имаше регистриран сериозен сърдечен проблем, след което беше насочен за консултация с кардиолог. Бих препоръчала на пациентите да не пропускат редовните профилактични прегледи, дори ако се чувстват здрави. Това би помогнало на лекаря да открие заболявания в най-ранния им етап, когато е възможно да се приложи лечение и да бъдат лекувани успешно. За хора, които не са си правили профилактичен преглед от години, бих препоръчала възможно най-скоро да запишат час при личния си лекар, за да се изключи възможността от наличие на скрити заболявания, които открити на време могат да бъдат лекувани много успешно.